Здравейте, аз съм Даниел и днес ще ви покажа как да се регистрирате и да печелите пари съответно от сайта на компанията Lightpins Plus или Vitepins Plus, както е немското произношение. Това е една система, която се печелят пари на базата на сравнение на различни видове изображения. Компанията работи с много големи компании, които правят по около 2 милиарда и половина годишен оборот. Тя се занимава с проучвания, като работи за тези компании и им помага съответно да се развиват и да подбират по-добре стоките, които да предлагат на своите клиенти. Но това, което искам да ви кажа, че тази система е много по-добра от всички тези click-to-pay сайтове и така нататък, които ви карат, честно казано, да отделяте много повече време, отколкото е необходимо, и ви плащат някакви мизерни центове, за да гледате реклами в продължение на 5-10 минути, и ако случайно изградите мрежа от ваши партньори и да поканите хора, чак тогава евентуално може да започнете да печелите някакви дребни пари, да си го кажем направо. Но стига празни приказки. Да започнем с представянето на регистрацията. Много внимателно тук може да видите, че има две знамена. Няма нужда, предполагам, да ви казвам на кои държави са те. Тук се показва какъв език може да изберете. Немски или английски в американски стил. Така, сега всеки сам избира по какъв начин да бъде менюто, дали да му е на английски или на немски. На мен ще ми бъде по-удобно да бъде на английски. Затова натискаме знамето на САЩ, изчакваме съответно да зареди самия сайт. Може малко да се забави. През това време искам да ви кажа, че системата, самата компания и самия сайт е създадена през 2012 година. Както казах, тя се занимава с проучвания и ви дава възможност да правите сравнение между различни видове изображения, като избирате изображение, което ви харесва съответно. И след това решавате кое ви харесва, давате своята оценка, т.е. своя избор, и съответно